Здравейте, потребители на VBOX 7. Аз съм Гангстера и сега ще ви покажа как да си направите сървър и как да започнете в Minecraft. И да ви кажа аз кой съм, Гангстера, нека не се разкривам истинското ми име, така наречен в Minecraft, Гангстер. И сега натискате тук, създай нов сервер, именувате си го. Не е нужно как, но така, ако искате, тук си пишете режим оцеляване, режим на игра екстремен и творчески. Аз ще го пусна на оцеляване, още настройки и бонус съндък винаги трябва да ви включим, защото ви дават бонуси. Не бонус, брадва, дърво там, няколко пръчки. Включим. И всъщност не трябва да ви е пусък. Готово, създава един свят, влизате в новия си свят. И започвате да правите неща. Но така, на мен все още не се е заредило. Ето, зареди се. И сега ще ви покажа какво има в бонус съндъка. Къде съм? Ето го е там долу. Не знам дали го виждате. Ако ми пръщи микрофона, съжалявам. Но старе. И този бонус съндък. Тя махайте с неща. Нямам тряд. И бонус съндъка, като го отворите, се готов. Има една мотика, още една мотика, 3 хляб, дърво и още тук дърво, 4 дърва, 5 общо, 2 пръчки и да проверя с съндъка да се взема, чупя съндъка и оцелявате. Но ако искате да няма зомбите, да не ви убиват и да не се изгубвате нещата, трябва да взема първото спакла. Торч, така наречените. Ако сте на творчески, не ви трябва бонус съндък, защото си имате всичко. Аз мисля да си намеря някъде скали. Мисля тук да бъде местенце за къща, до дърво ще умахна или на дърво къща да си направим. Не знам. Но сега да ви покажа как, ако не искате да не ви гонят зомбита, да няма зомбита. Ако сте на лесно, има зомбита. Ако се на мино, пак има зомбита. Ако сте на трудно, повече зомбита има. По-лесно може да се убиват. Ако сте на мирно, няма да ви убиват. Готово. Връщате към игра. И това ми е първа част. Да ви покажа, защото има някои за първи път играят. И сега ще събера малко дърво. Някъде към стак и половина. Ще им трябват. Но това не е задължително. Може да се изкопаете къщата да бъде под земята. Няма да ви трябва. Малко дърво. Първо ще излам, първо ще това дърво. Деца, винаги се ставите на дърво, къде да стъпите, че да го оцеля. Не е задължително с пръчка, ама по-бързо се чупи с брадва.
И после ще ви, сега като събера дърво, ще ви покажа как да си правите крафтинг тейбъл. Така нареченото на български работно поле. Малко ми забива, малко лаг има. И следващия епизод, като съберем диаманти, мога да ви покажа как да си направите чародейска маса. Това ще бъде в някъде по-миналия епизод. Пишете на коментарите. И задължително, не задължително да го харесате. Ако ви хареса, да? Ако с нищо съм помогнал. По-добре забрадва. Виждате как лаги малко. Не малко, дори много. Но съжалявам. Мисля... И сега ще ви покажа как да си правите крафтинг тейбъл. Натискате E. Вземате дърво. Слагате го. Не. Първо трябва да го изработим. Вземем тук в блок 4. Ето го. Крафтинг тейбъл. Работното ми място. И сега ще покажа как да работите с крафтинг тейбъл. Натискате пак върху някакъв зелен бутон. Ето така. И сега ще направя. Трябва. Ще ми трябва. После ще си направя. Ще си направя пръчки. И ще си направя меч там къде. И ако искате да правя още епизоди, харесвайте, извинете. И коментирайте какви искате да бъдат. Това след малко епизода ще свърши, затова от мен е чао и това беше от мен. Другия епизод ще бъде по-дълъг, някъде като час.